Добър ден! Добър ден! Така, позволете ми на своя колега, премиера Медведев, който е бил в България в качеството си и на президент, сега пак на премиер, да му кажа добре дошъл, да му дам първо думата. Заповядай. Спасибо. Благодаря. Уважаемый господин министр-председатель на Республике Болгария, господин Бойко Борисов, уважаемые дамы и господа, сега разбирам, как трябва да изглежда залата за пресконференции. Точно представители на медии трябва да са седнали за голямата маса и да се наслаждават с това, което става тук. Ние току-що с моя колега, министър-председател на Република България, господин Бойко Борисов, приключихме двустранните проговори. Сначала обсъдихме на 4 очи как се развиват събитията между нашите страни. След това, разбира се, в широк състав. Диалогът ни винаги минава в откровенен, конструктивно. И ние наистина доста подробно обсъдихме двустранния ни дневен ред, междурегионалните контакти. Надявам се, набелязахме планове за бъдещето. И което от особена важност, потвърдихме взаимно желание контактите ни, отношенията ни да се развиват по всички насоки, по най-различен спектър от въпросите. Големи надежди, поне аз свързвам с това, че механизмите, които имаме, става дума за Междуправителствената комисия за търговско, економическото и научно-техническото сътрудничество, която през октомври миналата година възобнови своята работа след 3-годишно прекъсване, ще може да анализира всичко това, което става. Казвам го специално, защото далеч не с всички страните от Европейския съюз такива комисии работят. Не казвам, че големи срещи между правителството на Русия и Европейската комисия не се провеждат. Това е лошо, защото когато няма контакти, значи има съмнение. Съмнение един в друг и има усещане, че някой нещо не казва всичко на друг. И надявам се, че този механизъм ще ни донесе плодове. А къде ги виждам, те се заключват в това, че ние все пак да вдигнем нивото на търговско-економическото и хуманитарното сътрудничество между нашите страни. Ще спомена, че преди появяване на различни рестрикции, санкции, търговския ни стокообмен беше около 5 милиарда долара, а сега той е около 3 милиарда. Очевидно, че това са загубени работни места и това не е добре нито за България, нито за Русия. Става дума не само за сложни отношения, а за това, че, за съжаление, нашите търговско-економически връзки са доста сложно положение. При това, че Русия остава един от големи търговски партньори на България, а не изнасям енергийни ресурси, България не доставя машини, техника, лекарствени средства. И има неща, които не може да доставя след въвеждане на рестрикции. Не съм сигурен, че това е добре. И поне значителен рост на показателите на взаимна търговия няма. Имаме широк кръг от възможностите. Надявам се, че ще можем да стигнем нивото от преди кризиса. Той беше през 2019 година. Кое друго бих искал да кажа? Разбира се, енергийното сътрудничество. Това е флагман на отношенията ни. Продължаваме да сътрудничаме в тази сфера, въпреки че там също имахме проблеми. Преди всичко имам предвид проект Турски поток, но трябва да отчитаме този опит, който получихме през последните години, който не е от най-приятна. Имам предвид ситуацията с Южен поток. Затова за по-нататъчните конкретни стъпки ще можем да говорим след като
ще ни бъде дадени съответни гаранции. Имам предвид не от страната на правителството на България, имам предвид, когато Европейска комисия ни даде надежни гаранции за това, че в бъдеще този проект няма да бъде счупен, няма да имаме никакви прегради. Надявам се, българските ни колеги го разбират и водят съответната работа. Обсъждахам го с моя колега. Още един известен голям енергиен проект е АЕЦ Белене. Не сме готови да разгледаме участието си в изграждането на централата. Говорихме за това току-що. Нашата компания Росатом наистина има голям опит от участие в подобни проекти. Става дума за проекти, които се реализират на територията на Европейския съюз. Третото, което исках да кажа, това е, разбира се, хуманитарна сфера. Тук не с българските ни колеги сме на едно мнение, че трябва да разширяваме контактите в образованието, в науката, в изкуството. Да, използваме и междурегионалните формати. Над 80 руски региона и градове имат побратимени връзки с българските общини. Това е добра база за разкриване на търговско-економическия потенциал на регионите и за нарастване на хуманитарните връзки. Страните не са свързани с сходни възгледи за много неща. Имам предвид преди всичко исторически събития. Миналата година ние отбелязахме 140 годишнина от окончание на освободителната за България руско-турска война. Тази година ще празнуваме още един важен за нашата страна юбилей. Вече съм го казал това. 140 годишнина от установяване на дипломатическите отношения между Русия и България. Убеден съм, че ако потърсим в история, ще намерим доста добри съвместни знаменателни дати, които бихме могли да ги използваме за укрепване на взаимодействията между нашите страни. Тъй повече това не е тайна, че жителите на нашите страни се интересуват от културата един на друг. Руснаците с удоволствие прокарват отпуската си в България, са на 5-6 място в общия туристическия поток в вашата страна. Мисля, че ние винаги се радваме на жителите на България, които планират да пътуват из нашата страна. Тази тема, между друго, ще бъде предмет за особено внимание на руско-българския бизнес форум в областта на туризма. Искам да благодаря искрено министър-председателя на България господин Бойко Борисов за топло посрещно и напълно отворен разговор. Разбрахме се в такъв ключ да продължим отношенията. С голямо удоволствие посещавам София, защото доста отдавна не съм идвал тук. Разчитам, че нашите срещи, които трябва да бъдат редовни, директни контакти по линия на главите на правителството, ще спомагат за укрепването на сътрудничество между Русия и България. Още веднъж много благодаря. Благодаря за поканата към мен и нашата делегация. Уважаеми колега, уважаеми колеги министри, поздравяваме първо с подписаните споразумения, а и се подготвят още такива в сферата на полицейското сътрудничество, спорта, така че в следващото време да бъдат готови и те. Нашата среща преминава в едно изключително напрегнато за света време. Време, в което над преварата на въоръжението надминава това, което беше в времето на студената война. И никога света не е бил под такава заплаха, каквато е в момента. И аз съм един от хората, които настоява здравия разум и преговорите, и всички да се върнем на масата за преговори, защото в тази ситуация един военен конфликт ще бъде пагубен за света. Така че истински се надявам това да се случи и в това отношение сме готови да съдействаме. По темата туризъм ще говорим утре за ферибот Бургас-Новоросийск и за полицейското сътрудничество във връзка с голямата численост на руски туристи.
хора от Руската федерация, които имат жилище тук, така че да имаме в чисто битово отношение тези възможности. С колегата Медведев говорихме и за засилването на взаимодействието между правоохранителните ни органи и максимален обмен на информация при необходимост. Що се касае за газовата сфера, да, понесохме големи щети, особено Газпром. Знаете, техните платформи бяха в Бургас, тръбите им бяха на Варна и Бургас, но тогава имаше наказателна процедура от Европейската комисия и не случайно премиера Медведев каза за твърдите гаранции от Европейската комисия. Защото към този момент те не ги предявиха тези загуби към нас. Считам, че отчитайки първо желанието ни да продължим да бъдем добри партньори. Второ, нека ясно да кажем. България не иска нови количества газ. За тези, които критикуват проект Газохъб Балкан или Газоразпределителен център Балкан, на който както му удобно, така да го нарича. Момента през Украина и България транзита за Турция е порядъка на 14-16 до 16,7 милиарда кубически метра. В момента, в който турски поток заработи, това количество газ през България ще спре да тече. И българските тръби ще се изпразнат. И всеки, който казва защо България ще пази газоразпределител и развива този проект, искам първо да отговори на въпроса за 6 милиарда инвестиции на България в газопреносна мрежа и компресори, какво ще правим? Или си прекарваме само 3 милиарда от Варна до София? Така че, не че тук е руската страна, да ме разберете грешно. България иска поне да запази това, което има. Южен поток беше голям. 60 милиарда кубика. Колкото Северен поток 2. Тук става въпрос за 15 милиарда. И да ни говорят за зависимост за 15 милиарда, считам, че не е приемливо. Колегата изобщо не се съмнява колко лоялен член е България на НАТО и Европейски съюз. Но това е интереса на България. Да си запазиме поне капацитета, който имаме в момента. И това много ясно. И Брюксел го знае, и нашите партньори. Не случайно Жан-Клод Юнкер дойде и каза за газовия хъб Балкан или газоразпределител сме окей. Така че в това отношение Газпром заяви своя капацитет. Юли месец започваме строежа на тръбите за LG терминала с Гърция. Така че диеме максимална възможност и за диверсификация, и да не излезем от газовия пазар. Просто искаме да останем толкова, колкото сме сега. И ако има национални предатели, те са тези, които искат инвестициите ни в тази сфера да останат закопани под земята. Да ги правим на скрап, най-вероятно, след време. Аз съм убеден, че когато увеличиме капацитета на тръбите и си направиме газопровода, газ ще има все повече и повече. Така че, в тази сфера, мисля, че правителството много ясно сме заявили своята позиция. Да, публичен, търг, максимално прозрачен, за да няма никакви упреци нито към нас, нито към който и да било. Що се касае за АЕЦ Белене? Пак го поставям само в български интерес. В момента България, след като арбитража в Париж отсъди, че двата произведени в Русия реактори от Росатом са български, за което разбира се, ние трябваше да платим 1,2 милиарда с необходимите лихви. Тогава вие бяхте така добри, лихвите ни ги опростиха, а пък ние бяхме така добри, цялата сума да платиме и в момента на река Дунава, увити в найлони, стоят два чисто нови реактора 3+. Изцяло български. Тук интереса и участието на руската страна може да бъде в някакво направление. А какво ще бъде участието им, ще каже търга, който ние подготвяме и ръководителя на Росатом мисля, че
даде прекрасна оценка за начина, по който се подготвя този търг. Нека да бъде максимално открит, честен, с колкото дойдат големи партньори и такива вече има заявени. Защо то? Да, ние останахме от много малкото страни, няколко сме, които защитават въглища. И ще успяваме сигурно още колко години, аз не знам. Но емисиите стават все по-скъпи. Благодарихме за това, че Росатом удължи живота на реакторите с 10-15 години. Но тези години се изтърколят и следващото поколение няма да има тези 2000 мегавата базова мощност. Когато нямаме тази базова мощност, това не позволява и баташкия водоцилов път помпите да работят нощно време, когато тока от Козлодуй захранва помпите и ние качваме обратно водата в язовирите. Сиреч, ние след 10-12 години ще имаме нужда и ще се наложи да внасяме ток. А в същото време имаме два български реактора. Хипотезата руска централа сега не съществува. Имаме два български реактора. И волята на руската страна и приятелството ще бъде в участието на конкурса, в условията, които ще даде и съответно, който и да е спечелили, а след това технолозите, инженерите, поеха ангажимент на Росатом, ако не са те, да съдействат максимум да се построи. Къде е грешката? Да хвърлиме 3 милиарда, над 3 милиарда платени пари в река Дунава. И след това да дадеме 20 нови за други два реактора. И то минимум. 20, казвам хипотетично. Защото има сили, които се възползват от присъствието на колегата да задават въпроса НАТО или Русия. Не. Ние ясно сме казали, че сме в НАТО, ясно сме казали, че в Русия. Имаме прагматични отношения и ясно сме казали, поне в мое лице, че Черно море искам да е зона на туризъм, зона на газопроводи, зона на фериботи, зона на приятелство. Защото е прекрасно море, но е тясно за военни действия. И разбира се, винаги и днес приканвам руската страна, както и своите колеги в НАТО, да се седне на масата на преговори. Колкото и да се трудни, трябва да се говори и да се вземат решения. Има теми, виждате, по които и не сме на едно мнение, но разговорите, срещите придвижват всичко това напред. Може и да пропусна нещо, но утре ще имаме възможност и на форума на туризма, в сферата на спорта, на културата, на религията, ако щете, по отношение на църквите, нещата ни върват добре. А тук виждате в областта на енергетиката, поне още няколко години трябва да поддържаме руските самолети, които са в изтребителната авиация, докато дойдат новите. Няма да се плашите, нали? Това е... Сме сила голяма. Така че в това отношение също много ясно и прагматично сме си поставили задачите и цели. За мене това посещение в един празничен ден, вчера беше 3 март, винаги сме оказвали своята признателност към загиналите войни, заедно сложихме венец на паметника днеска на знание войни, защото са загинали хора. Загинали са хиляди хора. И трябва да почитаме паметта им и да отчитаме това, което е направено тогава за нас. Още веднъж добре дошъл. Използвам случая, защото след това коментарите и когато Столтенберг беше тук и сега ти, търсят връзката между едното и другото и как единия, пък другия, какво ни каза. Просто Анито за момент не става тема тази. Добре дошъл. Вот то, що сказал мой колега. Това, което каза колегата ми, според мой е напълно по-блестящ начин, демонстрира една истина. Изтребители винаги ще дойдат.
Важно, это дойде газ и да работают электроцентрали. Според мен, не се значит, българские приятели, треба да работим точно върху това. Благодаря.